Айде, давай. Значи, моят прадедо е роден в село Илиово, Кюстендилско. Живял е 104 години. Северна България е била освободена от турското робство. Южна България се е освободила 20 години по-късно. И много важен момент в живота на нашия прадедо е, че валията на Кюстендил, това е областния управител, има много хубаво момиче. А областния управител на Скопие, на другата област, има много хубаво момче. И двамата вали са договорили, когато децата порасат, да станат сватови и да ги оженят. Гледай какво нещо е съдбата. Когато децата порасали и валията на Скопие вземал хората да правят годежа и идва в Кюстендил на валията на гости да правят сватъка, в този момент идва от Цариград един турчин със заптиета да вземе момичето на валията на Кюстендил за харема в Цариград. За харема. И не може да му се откаже. Той идва с тескере. И понеже е бил и борец, за да се изфука, казал, дайте неко да видите кой съм аз. И било пролетта, проливна, река Струма дошла, та излела вече от бреговете. И отнела един мост, Кадин мост се казва, който свързал две села. И валията на Кюстендил събрал мирно население турско и българското мирно население да възстановят моста, за да си контактуват селените между двете села. В този момент идва турчин от Цариград. Иска момичето на валията на Кюстендил за харема. Това е един момент много напрегнат. И казал, дайте некой борец да видите кой съм аз. Всички рекли, валията на Кюстендил рекла, има ли некой да му излезе на среща, българин, турчин? Всички рекли, Атанас Маринко-Божански, нашия прадед. Разъбличат се по долни гащи, намазват ги с олио. Така е правилата за воденето на борбата. И на зелената морава, това е тепиха. Нашия прадед, като хваща турчина, като го дига из врага глава и като го удра по корен, на поляната и като пошал си мръсни средници, бой, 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 докато под турчина станало кръв и кал. Кръв и кал. И тогава турчина казал, вай, вай, Атанасе, победен съм. При тая приказка, съгласно законите за борбата, борбата спира. И тогава валията на Кюстендил рекал, марш от тук, бе, куче, ти си недостоен да ми бъдеш дед. И в честна благодарност валията на Кюстендил дал на нашия прадедо една кисе 100 жълтици, че отървал детето му да не отиде в харема. И валията на Скопие, и той дал една кисе жълтици на нашия прадедо, че е доволен, че ще стане годежа. Тие 200 жълтици. Нашият прадедо се е заселил в Черен брег. Но преди това ще кажа. След една седмица, турчина от Царегат идва с заптията пак да поиска от валията на Кюстендил да му даде нашия прадедо за националния отбор по борба в Царегат. Обаче валията на Кюстендил бе умен човек и казал, слушай, аз съм дал тескере документ на Атанас Маринко-Божански и отишъл във Вашко да търгува. И той се върнал. И тогава пратил хора и извикал да извикат дядо Атанас. Дошъл и той рекал, Атанас е бегай. Той човек няма да ти прости на тебе никога, че ти го победи. И тогава нашия прадядо, това е историята на нашия род, вдига жена си и децата си и идва в пети квартал. Там има цяла македонска махла.
там си построява къща, жената и децата. Аз съм раждан там 32-та година, а той е починал 34-та година на 104 години. И аз не го помня, но моите братя го помнят. Нещо, което е много съществено, моя братовчетка първа, по-старо мерен 7-8 години, с нейна първа приятелка на Спиро Аврамов, сестра му Марето, комшийски са, отиват през папрата и отиват в Македонска махна да видят прадядото, което е столетник. Прадядото е лежал, седал на Миндена кръстато, с бела роба додолу, бела брада до пояса и бяла коса до раменете. И като влизат, кака дочка влиза първа, нейната приятелка влиза след нея и веднага избегала назад. Те рекла, Маре, къде отиваш, ма? Видях дедо Господ. Видях дедо Господ и тя се стресала от дедо Господ. Абе, цайка, това нашия прадяд. Сашка, за съжаление, нашия прадяд, където е погребан в старата гробища, нямаше паметник. По инициатива на мене и на други, първи братовчеди и втори, 91-ва година направихме голяма родова среща. Послахме покани из цяла България, където имаме наши братовчеди. И послахме подписка да събираме пари, да купим паметник и да го осветим в памет на нашия прадед, защото той заслужава паметник да има. Поръчихме в колено паметник 2 метра и на него ликът на дядо Атанас и пише: тук е погребан македонския войвода Атанас Маринков Пожарски. И една седмица преди да открием паметника, аз отивам при първия правнук на дядо Атанас, мой прав братовчет, Никола Ангелов Николов. И окана, давам му поканал, и окана да дойде на освещаването на паметник. Неколко години преди това вече, той имаше момче, Ангелчо, кръстен на дядо си. Беше завършил техникума в Черен Брег. Отишъл на границата и избягал през Сърбия в Америка. Впоследствие се разбра, че не е бил беглец, а че бил пратен от съветското раздаване в Америка. Защото колкото колете е пратил от Съединените американски щати на баща си и на майка си, с обувки, с яке, с други работи, всичко си идва така, без да се разпечатва и без да се проверява, което е показател, че той не е беглец. И още нещо, аз съм чел негови писма. Той пише: татко и майко, тук е рай. Аз работя като работник в една текстилна фабрика. Получавам толкова долара на месец. С толкова долара зареждам хладилника. И другите спестявам да си купа кола. И като си купа кола, ще продължавам да спестявам да си купа и къща. И след това ще ви пратя долари да дойдете да поживеете тук на старо време. То ми ела. И съветското, руското, американското раздаване го открива, че той е чекист. А това кога става? Става отдавна. И му пращат една раздувачка девойка. Завързал съм между тех приятелска дружба. Аз съм го виждал на малка масичка салонна. Той седи на фотоела сам. Масата отрупана с блага, с ядене и спиене, и той се разположил и си живее охолен живот. А в кой щат живее? Къде живее в Америка? И когато разкрива, че тая жена е агент на ЦРУ-то, той вади пистолет и я убива. Тя обаче имала охрана, те убиват него. И баща му получава некролог, че тялото на сина му е погребано в еди кой си гробище. Ама в Америка?
в Америка. Не е върнат в България? Не. И аз отивам да му връча поканата за тая среща родова. И съжалявам, че тогава не съм те поканил, защото това е едно събитие. Като отивам при Батеколю, ама една година преди това умре, жена му отмъка, че нейният син е убит и е погребан там. Те нямаха друго деца. И е връчал на Батеколю поканата и го кана за тая родова среща. И той каза: Мишо, нати от мен 10 лева, защото аз съм първият правнук на дядо Тарас. Първият. Но на тази среща аз не мога да дойда. Защо бе, матко? Не мога да дойда, защото много съм болен. И гледай какво нещо е съдбата, Сашко. В неделя е да уреда на срещата, родовата. В тъгар рог, в закусваната е подредено ядене и пеене за 130 човека. Музиката е поръчена, рейс е поръчен, паметника е сложен в гробищата да го открием на нашия прадядо. В събота почива първият правнук, Батеколю. Какво нещо е съдбата? Та целият род от цяла България изпратихме първо в неделя. Първият правнук на дедо Тарас и след това открихме паметника на праведното и оттам в Тагарок, в закусваната, ядене и пиене и музиката свири. Това коя година става? През коя година става? 93-та година. 93-та година.